Вярваш ли, че има как да си спечелиш това Порше? Вярвам, да. Как се казваш? Александър, уча в 36-то училище и в момента се занимавам с браснарство, като постригвам мои приятели. Това ти е мечтата в живота, какви сте амбициите? Да стана много добър браснар, Как ще го постигнеш? като натрупам опит. Кои са първите неща, които забеляваш в колата, като се качи? Че е много скъпа, в смисъл луксозна кола. Возил ли си се преди в Порше? Не, никога. Затова ми е много кеф сега. Какво би казал на младите, които карат скъпи коли? Да продължават така, нали, в живота, защото се вижда, че са успели и да внимават също с тях, защото винаги може да стане някаква катастрофа. Безопасността на първо място. Да. Вярваш ли, че има как да си спечелиш това Порше? Вярвам, да. На черния петък да си закупиш кейс Да. на Mobile Fox и реално един ще бъде избран, който да спечели това Порше. Какво говори една такава кола за един мъж? Че е финансово стабилен, има вкус за коли. А вие ни последвайте за още такива видеа. Със сигурност ги последите много готино кръгчето. Много ще се изкефите.